Програмата ни продължава с една нашинска група и Кизляр Гурбу, които са уникални с това, че са две двойки близнаци, братята Ибрахим и Хасан и сестрите Нермин и Мерлин. Всички кадирови. Благодаря на всички присъстващи и най-вече на гостите, като ги поканвам да се насладят на прекрасните народни борби с традиция на Делио Романо от векове. С това закривам тържествения митинг. Thank you.